Сега ще разберем по какъв точно. Връзват се. Връзват се. Да, на мен се връзва, например, Венцислав Занков. Добро утро, Венци, защото първо от тогава се познаваме с него лично. Спомня се на негова изложба, която вече забравих, което точно предаване правих тогава. Формула 5. Формула 5. Колко отдавна е било Венци? 92. Да, точно така. И за мен той е една от знаковите фигури. Просто защото, значи, като се казва 90-те, много е странно, че 90-те не е монолитно такова представа за време. Също, има началото на 90-те, имаше някакви неща, както ти каза, много бързо идеята за свобода, равенство, братство изчезна. Средата на 90-те, когато ние всички бяхме потърпевши на Жан Виденов, и края на 90-те, което отиде вече в друга посока. Тоест, ние не можем да говорим на едро, така 90-те. Тоест, ако тръгне се защото наистина има много подпериоди, които са много характерни. И то са много рязко ограничени. Така че, като се казва 90-те, е много интересно, което примерно аз не знам егоист кога точно излиза, в кой период, между кога и кога. Стефан, може би, тук ще се включи в разговора. И революцията всъщност стана деградация. Добре, аз ще прескоча обаче, прощай, Стефане, след малко пак ще дам, защото искам да намеся Венци в случая. За какво? Символиката на... Все пак имаме повод, конкретен повод, това е изложбата, която наскоро откри в Нов български университет. Да. Символиката, която се крие за тези нови граждани на Кале, на кого дават ключовете? Защо се разпадат? Последни. Значи само да вмъкна за поп-арта, значи трябва да се пак да сме коректни, че между 92 и 95 се занимавах с това нещо и направих голема изложба без невинност, която сложи така, т.е. в картини като Мила Родино, Ти си вземе рай, Пепелешка, сложение за пари, това бяха доста популярни. Т.е. поп-арта някак си трябва да ни се отчете и на нас малко, така че ние вкарахме нещо от този поп-арт в... Да, както и видеоарта и всичко това започва много по-рано. И другия въпрос е каква е тази носталгия или тази опит за рециклиране или за реконструиране на някакви години, които очевидно нещо ни липсва или търсиме нещо там, с което да обосновеме днеска и сега. Значи по отношение на гражданите на Кале, това може би в тази посока, в която се спомена тук, е свързано с всъщност какво стана в тази, то не е утопия или идеал за граждания на света, който всъщност какъв се оказа света, че не е нито един и единен, пълен разпад. Доколко, примерно, цивилизационният ни статус не предполага вътрешни защити, т.е. ние не знаем как да реагираме и сме в патова ситуация, защото или ще отиваме в някакви много либерални отношения към външното или другото, или пък ще бъдем националисти. Т.е. ние нямаме вътрешно решение и защити към статута, който имаме като цивилизационен избор. В този смисъл последните граждани на Кале са вътрешно предадени от самите себе си. В смисъл такъв, че не става тук въпрос за Кале крепостни стени, които са просто туристическа атракция, а става въпрос за битките на духа, които в един момент крепостта Европа е загубила, защото са потънали в консуматизъм, комерциалност и така нататък. Направил се изложбата си в една недовършена или строяща се в момента сграда. Значи точно тази патова ситуация или това междинно никакво време, в което нещо не е почнато и не е довършено в едно такова безвремие. Аз не случайно е там наистина. И много се зарадвах, че ми се отдаде възможност от Нов български университет да го направя там и съдействие да ми се окаже. И то е точно това. Това са бетонни пространства в едно сурово пространство, което времето де-факто е спряло в очакване. Не знам какво става и там са тези фигури с езика на тялото в някаква екстатичност, която се търси. Всъщност това са някакви вътрешни, може би мои емоционални състояния, които давам форма в вид на човешки фигури, бойдисани рекламно в хубави цветове, розово, така поп-арт цветове, защото това е покритието, повърхността. Да.